Властите в Република Северна Македония демонстрират воля да намерят отговорните за трагедията в Кочани. Протестите, както вече казахме, там продължават, а сега на пряката ни линия от Скопие е журналистът Владимир Перев. Здравейте, господин Перев. Добро утро, здравейте, Евронюс, България. Колко души вече са задържани и се разследват и кои са те? Според вас ще бъдат ли наказани хората от високите етажи на властта или ще изгорят дребните риби, както става в повечето случаи? Бројката на задржаните се движи некаде към 20. Това е променлива бројка. Некој пат се повече, некои се пуснати, некои одново ги прибират, така че за точна бројка в този номер това утро не може да се говори. Но какво ще стане? Тая власт в тој момент показва намерение сериозно да се справи с корупцијата във всичките ешалони на власта, да не бъде поштеден никој. Нито министрите, нито подредените на нив, нито, как да кажем, обикновените граждани, които работат по министерствата на некакви обикновени служби, които се почти најподложните на ситна корупција. Корупција којато запира функционирањето на државата. Тя е главната спирачка, че ништо од Македонија не може да се заврши ако вие не дадете подкуп некому или ако немате некаква врска. Чичо, Вујчо, Стрико и не знам какъв. Това е пропилени всичките слоеви на општеството, се корумпирани. И ситуацијата е направо трагична. Не знам колку таа власт ще успее во това нешто. Сега тука од вчера вече се чуваат сериозни гласове, че се търси оставка од премиера или некој од министрите во това правителство. Това нешто, прогнозите се, че това нешто нема да стане. Това правителство, това правителство нема да поднесе нито един министер оставка, којто не е директно замешан в тој казус, за тоа што не могат и не искат да приемат одговорноста за корупцијата само на себе си, визирајќи при това всичките предходни влади, които исто така се били корумпирани. Това е типично и за България, впрочем. Всички си прихвърлят отговорността, като стане нещо такова и отказват да я понесат. Нещо, което е различно в Западна Европа, където ако стане подобен инцидент, веднага ресорни министри си тръгват. Господин Перев, това ли е причината, именно корупцията, която и вие споменахте, която се шири, да има сили все още в Република Северна Македония, които да не искат страната да е в Европейския съюз? Причините заради които Македонија не иска да влезе в Европейския съюз се повече, но една от тие причини е корупцијата и наталоженото богатство на новоформираната класа на олигарси, кои се чувстват застрашени в едно огромно море на хора и бизниси в Европейския съюз, каде што од ајкули во собствената земја ще се претворат во мали рибки в това поле, кадето не искат на никакъв друг начин да ги водат своите бизниси, ами само с лицензи, само с мита, само с акти от собствената држава, кадето се играе во лична полза. Това е едната причина заради којато не се иска. Втората причина, исто така много важна, е влизането в Европейския съюз ще доведе до одредена демократизација на односите в државата. Демократизација в пресата, преди всичко, в телевизиите. Да кажеме, един бисер, така да споменем. В Македонија нема нито една телевизија која е променила собственика во последните 20 години. Всички две големи телевизии се финансирани од две големи групировки на крупен капитал за Македонија. И тие не менјаваат собственика. Немате приказки како български телевизии, които за 10 години 2 пъти се менили некои собственика, 3 пъти. Значи, това е една от тие причини за демократизацията. При това най-добро се играе на картата на един лажен патриотизъм, че българите не могат да влезат во Конституцијата, българите се главната пречка за нашето пътување към Европейския съюз, да се сметне отговорността от себе си и собствените криминали. Това е вече ясно, че
на нормален човек в Европа и света. Не можете да му објасните како това в Македонската конституција се влезени всички народи, почти кои се заинтересирани да влезат, Срби, албанци и други, даже се влезени и народи кои немаат собствена држава и немаат своји конкретни државни корени, имаат исторически корени, но немаат државни. Това се ромите и това се власите. Да. И те се влезени в конституцијата. Но не и българите. Само не може да влезат българите. А господин Перев, подобни... разумен човек не иска да го приеме. Това се коси със здравия разум. А сега подобни трагедии, които се случват, могат ли да стреснат и обществото? Хората да започнат да живеят по правилата най-накрая? А не да ги заобикалят? Мислим, че това е, пак да кажем, лично мислење. Нешто тие дни много съм принуден да си давам личното мислење за да се оградим од некаква анализа на обштеството. Лично моје мислење е че тие трагедии нема да ги опаметат хората, само ще ги направат повнимателни. Обикновено в Македонија, поне на насловите стоеше, че всичко в Македонија е ефтино, најефтини е човешкиот живот. И това е факт. Најефтини се платите, најефтини се примањата, најефтина е енергијата, бензина е најефтин и човешкиот живот е оште поевтин. Колку тежно? Да, мислим, че Македонија има само единствен исход, това го повтарам тие дни, држава като Македонија. Реконструкција на администрацијата на државата. Жестока реконструкција. Една држава којато има како Македонија, којато нема на местото на живење нема повеќе од 1.200.000, 1.300.000 жители, има 140-150, веројатно и 180.000 души администрација, којато ништо не работи. Това е, между другото, болезнена тема и за България, само да отворя скоба. Благодаря ви много за този коментар. Благодарим и на вас.